Здравейте на всички! С особено вълнение откривам днешната среща. Вълнението ми е продиктувано първо от факта, че пред нас е най-успешният президент на Република България в нашата история, господин Янко Първанов. Вълнението ми също така е продиктувано и от нещо по-сантиментално за ние мен, защото другаря Първанов вече като председател на партията през 2000-та година всъщност е човека, който ми е връчил партийния билет тук в Червения. Не знам дали има някаква символика в това, но във всички случаи мисля, че е въпрос на взаимно уважение за него и за нас, общинската организация на БСП в Червен бряг, това посещение. И не искам да бъда голословен тук на тези, позволете ми да дам думата на нашия гост. Уважаеми другари и другари, господа, приятели, радвам се, че съм в Червен бряг. Обикновено почва малко по-тежко, аналитично, обаче сега съм изкушен да предложа един много по-различен поглед на нашата среща и вие ми давате основанията. Знаете, че аз от няколко дни обикалям страната, така както съм го правил, впрочем, много често. Аз имам претенцията да съм най-пътуващия български политик, разбира се, в страната, не навън. И трябва да призная, че малко ми липсваше тази емоция, която тук долавям, че вие сте съхранили, надявам се да пренесем напред във времето за дните на една предизборна кампания. Защото аз добре помня и времето преди 10 години и преди 15, помня и времето на моите и други предизборни кампании и твърдя, че едно от условията ние да печелим, да побеждаваме е да има самочувствието, да има емоцията, да има, както биха казали жаргонно от младите, да има търк. Разбира се, аз знам, че за това има много други условия. И въпреки всичко, твърдя, че това си струва да бъде елемент от нашата работа, да бъде елемент от, ако щете, нашата кампания на бъдеще. Аз съм тук в изпълнение на един свой ангажимент, свързан с включването ми в отчет на изборната кампания, по няколко основни теми. Отчет на изборната кампания тече, може би при вас да и вече разгара си. Има едно решение на Националния съвет, което е обстойно, солидно, аз приемам. Но аз смятам, че трябва да центрираме нещата върху пет въпроса, значи пет са много, ясно поставени и с идеята да имаме своето решение, своите действия, своите инициативи в изпълнение на тези позиции, които ще приемем. Най-големият въпрос. Въпросът на въпросите е как печелим парламентарните избори след 15 месеца. Защото по моите изчисления, горе-долу там предпада да се проведат редовните парламентарни избори, а аз не допускам, че ще има предсрочни избори. Не знам, вие сте тук хора, които сигурно са участвали в много кампании. Аз твърдя, че 15 месеца не са никак много. Тук ще отворя една скоба. Аз много настоявах пред нашите другари, моите другари, от Позитано, за последните избори, особено за президентската кампания,
една година по-рано да се обяви началото, да се предложат 3-4 кандидатури за предварителни избори. Така както оградат в Штатите, във Франция го направиха много убедително, сега кандидатът на левицата с този начален плат, който получи от предварителните избори, вече е фаворит. И ако ние го бяхме направили една година преди това и 6 месеца преди изборите бяхме определили вече своята кандидат президентска двойка, а не на 2 август, както стана, след което един на море, друг на планина, и Ивайло Калфин остана сам почти да се прави кампанията, резултатът можеше да бъде и друг. Сега твърдя, че ние вече трябва да работим по основните задачи на предизборната кампания. По формирането на ангажиментите и посланията, по коалиционната политика, ако ще има, каква, ако я няма, да си го кажем достатъчно рано, по параметрите на една бъдеща управленска програма, сега, включително и евентуалния коалиционен компромис, това да се влюба коалиция, докъде сме готови да отидем в отношенията с коалиционните партии. Ако това ви звучи неясно, ще ви дам конкретен пример. В нашата програма и в нашата предизборна платформа 2005 година го нямаше ангажимента за плосък данък. Плоският данък се взе като решение на едно заседание на Министерския съвет в Асиновград град от днес за утре, от вечерта за сутринта, без националната, после вече почнаха дебатите, под натиска на партньорите. И когато аз казах миналия месец, че съм готов да предложа на партията вътрешен референдум, вътрешно партийно допитване по тази тема, може би и заради това, може би защото отдавна се работи, но факт е, че партията обяви друга визия, друга своя концепция за данъчната реформа, включително и по отношение на плоския данък. И днес ще да синдикатите, естествено давам едно мнение. Не може да има плосък данък, без да има поне необлагаем минимум за най-слабите в социално отношение наши сънародници. Една наистина широка средна класа, доколкото има такава, да забавим 10%. Но най-богатите, не защото са богати, само, а защото те трябва да поемат своята цена за изхода от кризата. Тази цена не може да бъде равна за пенсионера, за хората с увреждания, за майките с деца и за тези, които имат месечни доходи 10 хиляди. Затова е тази история. Значи, ако целта е да спечелим, аз казвам не символична победа. Няма предвид и морални победи. Значи, това да сме на второ място и да кажем, че ние сме спечелили морална победа, на мен не ми харесва. За мен това не е амбициозно. Аз съм от ЦСКА, все едно да кажа, че ако три поредни първенства сме на второ място, сме удовлетворени. Няма такъв ЦСКА и няма такъв привърженик на ДСП, който ще е доволен от второто място. Особено при перспективата да не можем да оглавим класацията, както се казва. Значи не символична победа ни трябва. Какво означава? Означава, че дори ако изравним резултата с ГЕРБ, дори ако сме примерно 90-80 депутати в бъдещото Народно събрание, това не стига. На нас ни трябва убедителна победа. Това първо. А тази убедителна победа аз някакси все още не мога да я видя през тежките, нелицеприятни социологически проучвания, включително и от последните два месеца. Те проучвания поред показва, че ние сме замръзнали на 17%. Трябва нещо да стане. Трябва шок.
нека това да не звучи силно, но трябва нещо разтърсващо. Трябва да си проведем битката с ГЕРБ, за да обърнем тенденцията, да обърнем мача. Много спортни термини използвам, но ще ме извините. Това какво предполага? Предполага ясни идеи. Не е само в огромна програма, в един документ, който никой не чете. Дори авторите го забравят твърде бързо. Ясно, точно, ежедневно да се отстояват приоритетите в бъдещото ляво-центристско управление. Днес сме на територията на Плевенския регион, има няколко срещи, включително една работна дискусия с лекари и специалисти от здравния сектор. Две неща искам да обявя тук от територията на Плевенски регион като възможно основа за дебат в левицата, приоритети на лявото управление. Приоритет номер едно. Приоритет на приоритетите е здравеопазване. Няма по-голям въпрос в момента от здравето на нацията. И на една лява партия предляга да се хване своевременно с този въпрос, особено при тоталния провал, при катастрофата в здравеопазването, при настоящото управление. Чувам, чета, че Борисов ще маха поредния, трети поред здравен министър. Още колко експериментът трябва да стане. И не е ли ясно, че проблема не е толкова, не е само в кадрите, макар че и да с кадрите може. Когато си набираш кадрите на завоя на Севлиево там, или къде намери един от министрите, няма как да разчиташ на успех. Какво правя, аз безкромно казвам. Работя от години с една плеяда най-утвърдени български лекари и менеджери, управленци в здравеопазване. Един от тях е професор Горчев, когато вие добре познавате, той е плевенски кадър, който днес ще води дискусия. До него застава професор Дамянов, национално светило. Направихме една дискусия преди време в Пловдив. Как се събрали всички най-добри лекари и управленци в страната. И когато вижда, че до мен стои професор Горчев, професор Дамянов, лекарите, които сигурен съм един от тях, не харесва, не обича настоящото управление, ще прехвърлят доверието, което имат към двамата или тримата достойни техни колеги и към нас. Ще разбере, че след като ние сме готови да поверим този сектор в ръцете на най-авторитетните колеги, това означава, че ги чака добро бъдеще. Тук в този тези се развива най-малко три подхода. Едното са идеите. Това претворени в конкретика, ясна конкретика. Другото са хората, кадрите, които ще реализират. Второто голямо послание, което аз искам да направя, то не е ново, но искам да го закова, да го утвърда. Това е, че ако имаме ляво-центристско управление, то ние ускорено ще трябва да довършим големите енергийни проекти Южен поток и Белене. Защото това, което става с Белене в последните години, е просто размотаване, скаране на топката, печелене на време, печелене на време за някои, чието интерес отвън прокарване тук. Но губене, фатална загуба на време за България. Защото това е времето, в което Турция строи своите атомни централи, Румъния, северната ни съседка и тя. А балканският енергиен пазар не е необятен. И ще се наложи ние да купуваме ток от съседите, при положение, че бяхме страната, която задоволяваше 50% от енергийния дефицит в региона. Ето ви две ясни послания. Моята амбиция при тези обиколки в страната, от всяка област, да има поне по едно-две такива ясни послания. Послания за политика, алтернативна политика, защото
от тези два въпроса всеки гражданин ще може да прецени каква е позицията на левицата, на БСП, на всеки един от нас и каква е позицията на Борисов и на ГЕРБ. Разликата е огромна. Тук гражданите имат своя избор. На следващо място обаче. Ние виждаме, че ГЕРБ се проваля. Кризата, която продължава така мъчително за България, е преди всичко резултат от кризата в управлението. Истина е, имаме слабо правителство, имаме слаб премиер. Борисов не е добрият управленец, не е добрият премиер, който е необходим на България. Виждаме пълен провал на икономическата и социалната политика. Вижте какво е нивото на инвестициите. Зарулените. Вижте данните на нашите партньори отвън. Имаме най-сивата икономика в Европа. Вижте данните за безработица. Колкото и с факти, с номера, статистически, методологически да сваля процента. Той пак е най-високия за последните години. Аз пред синдикатите чета днес в медиите, ще стигне 19, може би 20%. Това е явната безработица. Скритата вие по-добре знаете колко е младежката безработица. Преди два месеца беше 24-25%. 16%, извинявайте, че ви заливам с цифри, но за да стане разговора реален, а не декларативен. 16% от българите за времето на Бойко Борисов са напуснали страната. Още 16%. Това са млади хора. Говорим за здравеопазването. И когато в Енската община, в която има няколко хиляди души, на един млад лекар, специалист му предлага 500 лева, и мизерни условия на работа, на живот, а в Германия за добър ден му предлага 3000 евро прекрасни условия за работа и най-важното перспектива, ясно е какво ще избере младия човек. Затова казвам, че има един голям провал в управлението преди всичко икономически и социално. Друг голям провал е провала на европейската политика на ГЕРБ. Тя никак не е за подценяване. Аз знам, че не се коментира чак толкова много широко и това е понятно. Тези европейски доклади, темата за влизането ни в шенгенското пространство не е чак толкова болезнена за хората. И аз няма да коментирам техническите детайли. Ще направя политическата оценка обаче. Тези непознати оценки, такъв тежък доклад на Европейската комисия за България не е имал. Аз помня предприсъединителния период, още преди тройната коалиция, отношението към България дори тогава беше по-добро, отколкото е сега. За мен това е тревожно. Това ще има и своите финансови последици, когато Европейския съюз започне и формира бюджетната рамка за следващите години. Тогава България ще бъде изтикана в периферия. Но има дори и въобще морални последици. Защото образът на България изглежда силно деформиран. Още по-деформиран, отколкото беше в предишните години. И това са последствия, които не могат да се решат за ден-два. Следващо управление не едно, не две, ще им трябват години, за да могат да върнат престижа, авторитета на България. И най-след, провала на ГЕРБ е преди всичко в моралната сфера. Бойко Борисов дойде на власт с амбицията, с идея, с високо прокламирания ангажимент, че той ще въведе нов морал. Затова той
сочеше като истина от последна инстанция виновници министри, депутати, искаше присъди. Какво имаме след 2 години управление? Скандали, като се започна с ЦРС-тата, специалните разузнавателни средства, послушанията, до последния скандал с бонуси. Скандали, които идват да показват, че в ГЕРБ гледат на политиката като на средство за обогатяване. Повече отколкото което и да е друго правителство в предишните години. И това идва да покаже, че ГЕРБ вече не могат да бъдат този морален съдник. По отношение на оставете политици. Там ще си се разправим колкото си искаме. Но за тези години имахме случаи, в които ГЕРБ раздаваха подобни оценки за лекарите, за учителите, за много други професионални, социални групи. Не може. Моралният образ на ГЕРБ ерозира и се срива. И аз мисля, защо казвам? Защото ние сме длъжни да спечелим битката именно на това право, на територията на България. Никак не е лесно. Защото и ние сме допускали за това нещо. Аз нещо отговоря сигурно на пресконференция, понеже Борисов си направи една закачка по отношение на така наречените бонуси и към мен. И аз много остро ще отговоря. Защото по мое време в президентската институция за тези 10 години изрично съм забранил, защото това е моят принцип на виждане. Някой от моите сътрудници да участва на борда. И аз публично казах, че намирам за неприемливо, за грешно участието на хора от тройната коалиция, за министри, хора от политическия кабинет на премиера тогава, да участват в бордове срещу доста сериозно заплащане. Това беше грешка. Не може един журналист, съветник на премиера, да участва в ръководството на едно от големите енергийни проекта фирми в България. Какво разбира това енергията? Разбирам да отиде някой, който си работи по специалността. Нека държавата трябва да наблюдава това предприятие, да го ръководи чрез замминистър или чрез съветник. Но когато той работи във времето, в което си му е работното време, не полага допълнителен труд. Много моля. Но Борисов има основната вина за скандала с бонуси. Никой не може да му види, че той не знае за тези неща. Или че министрите не знаят, че за министъра си е раздавал тези бонуси. Или ако това е така, следва извод, който е не по-малко тревожен. Държавата е на автопилот. Може ли един кмет, един шеф на предприятие да не знае какво става с подчинение? Мога да говоря много по дефектите, по слабостите на този кабинет и ще го направя вероятно в хода на разговора. Но поставям други въпрос. Ние готови сме да поемем управлението. Обществото готово ли е да ни припознае като бъдеща управленска сила, като нова управленска сила? Не мога да отговоря еднозначно позитивно на този въпрос. Цитирам социологическите проучвания, но те са само един малък штрих. Вижте предизборната кампания, дори кандидат президентската двойка, която се представи успешно за мен, убедително и наистина можеше да спечели. Но питам аз, колко партии между двата тура излязаха публично да ги подкрепят? Не се сещам за така. Питам аз, защо загубихме сега избора
за шеф на Националното сдружение на общините в Република България. Никога до сега не сме говорили. 15 години ние с Брат Петков сме наблюдавали, организирали този избор неоднократно. Винаги е бил представител на левица, кмет от БСП. Сега се губихме и то тежко. Разликата е 300 на 150 плюс-минус. Което идва да покаже, че ние просто сме си загубили местните избори. Какво ти да приказвам? И второ, не по-малко тревожно. ДПС, ГЕРБ и сините гласуваха заедно. Това, че той е много независим. Това означава, че в политическото пространство се извършва прегрупиране без нас и за наша сметка. И ако някой си затваря очите пред този факт, той просто не е в час. Ако някой мисли, че това може да се промени един месец преди изборите, дълбоко се лъжи. Ние сме правили коалиционна политика преди 2001 година. Години наред бяха необходими и тогава никой не ни искаше. Синдикатите не искаха да разберат, както и сега не разбират. Протестиращите не ни търсеха, сега не ни търсеха. Партиите на дистанция, за да се стигне до този конгрес от 2000 година, когато дойдоха и доктор Търклиев, и Ахмед Доган, и всички синдикати, и безброй неправителствени организации, и когато се разбра, че хората виждат в нас новата управляваща сила. Не само защото ние вече доказах и излъчвахме сила, а защото имахме коалиция за България с тези 15 формации, плюс една-две други, които наистина бяха непозната по мащабите си коалиция в новата история на България. И приключвам с темата за коалициите, за да има повече време за въпроси. Аз знам, че коалиция за България изпълни своята историческа мисия, което може да означава, че изживява своето време. Поне дискусия за това е необходимо. Но стои въпроса. Можем ли сами да спечелим следващите избори? С тези 600, нека да са 700 хиляди гласа. Защото ние трябва да сме първи и освен това трябва да имаме сигурни коалиционни партньори, с които да направим правителство, опиращо се поне на 140 депутати парламентарна подкрепа. Под 140 е риско. Аз твърдя, че ни трябва нов тип коалиция. И затова разговорите трябва да започнат още от сега. Разговори абсолютно необременено. Без тежки, сериозни ограничения. Извън ГЕРБ и синята коалиция, ние трябва да водим своите разговори с всички. Земеделци, социалдемократи, комунисти, тракийци, всякакви други патриоти. Може да не се разбере, но този разговор трябва да го има. Да видим къде има съвместителство, къде имаме общи цели и интереси, къде се разминава. Трябва да видим коя е наистина възможната партия или коалиция, която успоредно с нас върви, влиза в парламента и ще бъде нашия следващ партньор. Честно да си анализираме ситуацията. Такъв анализ е необходим. И най-следно. Аз развивам една теза, която не знам как се приема. Тоест нямам риска да казвам аз, вие ще разбирате. Това е тезата за необходимия сблъсък на най-високо равнище. За сблъсъка, персоналния сблъсък с Бойко Борисов. Защото ние виждаме как рейтинга на ГЕРБ е клюбна. Базата.
Той е доста скромен вече. Макар и не толкова, колкото ми си. Но Борисов се държи отгоре. Нещо повече. Борисов дърпа, тегли. Я. Не може да удържим. И затова е необходим лидерският сблъсък именно с лидера на ГЕРБ, с премиера. А той ни дава ежедневно основание. Да, трябва да бъде критикуван всеки един министър, трябва да бъде критикуван политиката на ГЕРБ като цяло, но резултата, ефекта ще дойде само ако ние успеем да спечелим този лидерски сблъсък. Благодаря.